Така, кажи всяка гривна от кого ти. Добре. Значи, ето тази черната ми е от леля ми. Тази сребърничката е от майка ми, а пък тази жълтата не картонина, хартиената е от Фанта Феста в София, който беше от 11 до 13 май. Тази черничката си я купих аз от... не знам откъде си я купих, заедно с Жанито. Това е висящото. Гердано гривната ми е от едно прекрасно момиченце от The Center. Казва се Мони Ангелова. Много я обичам и благодаря, че ми го подари. Всъщност това е мишка. То се клати не може да го видите, но както и да е. Тази гривна с топченцата съм я правила аз и всички момичета от Румъния. Участвам в един проект, но не момент сега ви обяснявам. И те бяха около 10 момичета. И аз направих такава гривничка и подарих на всяко момиче за спомен от мен. И си сложих една и на мене. А пък ето тази гривна розовата, последната. Тя ме е от моята приятелка от Румъния. Приятелката ми се казва Лоредана. И когато се разделяхме последния ден, когато те се заминаваха за Румъния, аз много плаках, защото ми беше много тъжно, защото сигурно повече няма да мога да я видя. И тя ми подари тази гривна. Тя се е свали от ръката и ми я подари. Един вид за спомен от нея и аз я нося всеки ден и всеки ден си спомням колко яки мигове сме имали, когато аз ходих в Румъния миналата година за 12 дена и когато тази година те идваха тук за 12 дена. И общо взето обичам хората, които са им подарили тези гривни и наистина им благодаря.